Това заболя. Мале, представям си децата свои има отзад. Да, бе, патрола много по-меко. Естествено. Това ме заболя. Къде карат то човек, бе? Той си знае неговите пътеки. Да се затворя носта, да си прехапен дика. Мов ли си взел? Той е спанчет. Завъртяхме се леки. Леко. Не, страшно, не бой се, няма да боли. То така се обръща, че точно по този начин. Въртиш ги, Той ще се удари и камък и... Ама той да се обърне така, ще фанем Петчо, ще го обърнем, ако ми трябва пак. Не е проблем. Ами да. Така да ти кажа. Имаме въжет, имаме всичко. Ма не бе, ние 5 човека като го фанаме, ранарата сме го дигнали, бе. Баг от джип. Или с въжета се връзва тук. Това ще го дръпне ясно. Какво се направих? Целият сняг ли? Да. Ами, отива точно ми. Ми от тук е пътя. Ами от тук. Да,